Здравейте! Днес ще направим бърз анализ на страницата на Министерски съвет, личен сайт или страница на правителството. Нека видим, като ще направим съпоставка с правителствените сайтове на европейските държави. Какво прави впечатление на нашия сайт на Министерски съвет? Министерския съвет на първо ниво липсва. Имаме само министър-председател, който си е сложил снимки с величие от цял свят. Доналд Тръмп, папата, възможно най-голямите величия в света, като шефа на НАТО, престолонаследника на Абу Даби, по усмотрение на самия министър-председател. И нека се замислим, това страница на министър-председателя ли е, която най-вероятно трябва да бъде, виждате, на второ ниво, ето тук, където отворих току-що, или трябва да е на Министерския съвет, където трябва да бъдат министрите, най-вероятно, или не точно състава на правителството, но нека да видим и аналогичните сайтове в другите европейски държави. Но преди това, след като сега спря слайдчето на Мицотакис, като може да погледнем и новините. Нека видим и новините. Всички новини. Министър-председателя, Бойко Борисов, премиерът Борисов. Разбирате ли къде е акцента и за какво го правя това видео? Но стана дума за Мицотакис и тъй като наскоро Windows инвестираха милиарди в Гърция, където ще изграждат, доколкото си спомням, сървърите ще им бъдат позиционирани в Гърция. Нека видим господин Мицотакис и неговото образование. 86-та завърши Алтайския колеж, от 86-та-90-та посещава Харвардския университет и получава бакалавърска степен по социални изследвания, завършвайки с отличие Харвардския университет. 92-93 посещава Станфорд, печели магистърска степен на Форт Дорси по международна политика. 93-95 посещава Харвардското бизнес училище, където завършва като магистър по бизнес администрация. Забележете за какво образование става дума за гръцкия министър-председател. И по това време нека да си направим равносметка. Нашия министър-председател къде се е подвизавал по това време в нашата държава. Много солидно образование на гръцкия министър-председател. Това са топ университетите в света от Брашляновата лига, Станфорд и Харвард. Много добри специалности. Не говорим въобще за ниво на владеене на чужди езици. Нашия министър-председател с неговата лична страница на Министерски съвет, тогава, малко преди това, е завършил милиционерското училище, а по времето на образованието на гръцкия министър-председател, нашият си е развивал охранителния бизнес в България. Естествено, при него има критично липса на образование и това е видно. Но нека продължим напред. Отворил съм естонския сайт на правителството. Ето го, прави министъра на Естония. Кратки новини, няма никаква доминация, никакви слайдове, никакви акценти. Ето го правителството, най-вероятно това е. Как изглежда по министерства. Продължаваме напред. Нидерландия.
акцент на хората, няма акцент на министър-председател. Ето ги министрите, най-вероятно ще се отворят. Забелязвате ли министерствата как са? Ето го правителството, заслужаваше да се види. Но защо не се отварят? Ето ги. Марк Рюте, холандския министър-председател, който за разлика от нашия премьер-министър, който ходи с няколко джипа охрана, Марк Рюте ходи до парламента или в правителството или с колело, или с метро. Холандия, брутен вътрешен продукт почти колкото Руската федерация. Страна около 2-3 пъти по-малко от България с 17 милиона население. Продължаваме напред и видяхте как изглежда сайта им. Акцент на хората, няма министър-председатели, няма министри дори на първа страница. Италианския сайт на правителство, Джузепе Конти го има, но както виждате няма папи. Ето тук е президентката на Естония единствено. Скромни снимки, новини, без никакви тежки акценти. Гръцкия сайт на правителство, повече новини, малко снимки и забелязвате, че няма отново никакви акценти. И продължаваме с канцлерката на Германия и техния сайт на правителството. Да виждате някакви слайдове, да виждате някакви акценти на министър-председателя. Няма работни срещи, няма величия световни. Продължаваме, за да не си губим времето. Шведското правителство. Забележете. Швеция, прекрасна социална държава, невероятна икономика, индустрия, всичко. Ето как изглеждат министрите. Скромно, кратко описание на първа страница. Няма слайдове на акцент върху министър-председателя. То видяхме как изглежда шведския сайт на правителство. Норвежкия. Ето ги. Министри. И даже не може да видим кой е тяхния прайм министър. Разбирате ли? Дали са екип. Виждате Норвегия, каква държава е. Информация за COVID. Да се връщам ли на българския сайт? Има ли смисъл да говорим? За какво съм го отворил? Нека да не избързваме. Норвежкия, след това френския, на френското правителство. Забелязвате, съвсем стандартен, нормален сайт, без никакви слайдове, акценти. Его. Педро Санчес, испанския министър-председател, да, има го. Работни срещи и новини. Няма акценти отново. Руската федерация, нали, близка на господин Борисов. Да виждате нещо. Ето го Мишустин, техния министър-председател, но това са работни срещи. Няма папи, няма такива глупости. Много френдли сайт на белгийското правителство. Ето това са министрите, техния прайм министър, председател, екипна работа, послание. Забелязвате ли разликата? Екипна работа, не еднолична власт. Финландското правителство. Виждате как изглежда. Като тертип, Андрей Бабиш, той е чешкия министър-председател, много близък до Борисов. Има диктаторски наклонности. Бих казал, че са си диктатори. Но ето как изглежда сайта на чешкото правителство. Повече от скромен. Полското правителство. Да виждате, дори няма и снимки.
Това е румънското правителство. Ето, екип, да, съществува снимки на Людовик Орбан, но те са работни отново с Шимон Перес, с някаква френска делегация, но пак всичко това са ето ги на първа страница, на първо ниво. Това са министрите. Забележете препратката към миналото, как са изглеждали в историята. На швейцарското правителство, швейцарската федерация, швейцарското федерално правителство. Това най-вероятно е тяхната премиер-министърка. Президент на Швейцарската конфедерация. Забележете, отново екип, няма акцент върху един човек. Забележете още много един показателен пример. Дания, прекрасна държава, прекрасна икономика, страхотен живот, социален, индустрия. Почти няма забележки в тази държава. Забелязвате ли колко скромно? COVID информация, малко други информации. Ето я. Това е датската министър-председателка. Някакви акценти върху нея. Това са министрите. Виждате ли? На първо ниво. Ето ги, всичките тях. Сега ще се покаже и датската. Ето я. Преминистър. А на първа страница ето я нея. Работни срещи без никакви свърленици с папи. Тук дори няма в австрийското канцлерство, няма дори снимки. Себастиан Курц, федерален канцлер на Австрия. Това е. Малко снимки. Абсолютно само работни. Ето го Курц, ето го екипа. Да се връщам ли отново да видите за какво става дума и за какво говоря през цялото време? Така. Докъде стигнахме? Да. Извинявам се. Хърватското правителство. Ето го тяхния министър-председател. Има го, но повечето са като във всички нормални европейски държави, новини и акцента е върху самото правителство. Нашите близки приятели и братовчеди, Зоран Заев, има го естествено, няма акценти и слайдове, както е при нас. Пак новини. Всичко се слива. Всичко е като някаква екипна работа. И защо така се получава при нас? Ето, 2006 година. Байерли какво пише за Борисов? Той е непредсказуем, политически наивен, но хитър с голямо его и тъмни връзки в миналото. Връщаме се в изходно положение, голямото его е на лице, а тъмните връзки в миналото пречат на инвестициите. Видяхте невероятното ниво на образование на Мицотакис, инвестициите в Гърция и отрицателния ръст на инвестиции в България заради този господин. Няма случайни неща, всичко е закономерно. Ето докъде води липсата в образование и възпитание. До катастрофални резултати, господин Борисов. Разберете, няма как една маймуна да надскочи еволюцията, пък макар и облечена в костюм.